здравейте. Радвам се да усетя енергиите ви. Наистина ще бъде стандарт на лекцията, защото няма нищо случайно в това, че ние сме тук заедно. С няколко думи да се представя, макар че аз се опитах така да изляза от рамките на това, което по принцип е предвидено като организация. Но все пак организаторите настояваха да вляза в час. Т.е. горе-долу да се придържам към това, което сте заложили, което е по-разбираемо и по-така би ви помогнало да стартирате един нов бизнес. В тази връзка, само с няколко думи, ще се опитам да споделя, по-скоро да разгледам съвсем накратко живота си като сценарий, да го наречем. И смятам, че вие също бихте могли да се обърнете към себе си и макар, че сте много млади, да знаете, че всичко, което се случва в живота ви си има някакъв смисъл и в крайна сметка той е пъзел, се нарежда по един или по друг начин, но вие имате възможност да го наредите по перфектния начин. И затова аз бих искал да не губите толкова време като мен, а да започнете по-навреме да редите пъзела и накрая да се получи нещо наистина много интересно, много красиво. Аз съм роден и съм израсъл на село. Бих казал при крайно така бедни условия. Моята баба ме е възпитавала основно, за което съм и много благодарен. Не бих искал да говоря за всичко това, което организаторите така му подсещат, че е добре да го кажа, за да стимулирам с това, което съм постигнал през живота си. Но ще споделя само няколко неща, така ключови, които да подскажат горе-долу за какво става дума. Завършил съм строителен техникум в Пловдив. След това учих още 5 години в София. Сега като строителен инженер, така имам диплома за строителен инженер. Имал съм различни наистина така направления, в които съм проявявал интерес, бил съм провокиран и съм изследвал тия импулси, за да видя докъде мога да стигна. Едно от нещата беше фирма Пълдин Шампиньон. При колегата при Манол сме печатали, по-скоро при в Жанет сме печатали наши етикети, рекламни материали. Имахме доста голям експорт, основно за Москва. С вагони сме изнасяли много наши производства, доста богат асортимент, имахме почти всичко свързано с гъби. Едно от интересните неща беше, че започнахме работа в този период в едно уникално направление на биотехнологиите, производство на мицили в течна среда. Това са уникални продукти, които, предполагам, ще направят революция в няколко области, в това число фармацевтиката, както и хранителна индустрия. Имах няколко фалита. Единият фалит беше на Пълдин Шампиньон. Втория, да го наречем пак фалит, защото след този фалит изнесох производството навън в чужбина, там където бяхме загубили пазарите. Но там имахме съдружие с един руски евреен, направихме смесена фирма. Но условията бяха такива, макар че така доста мащабно започнахме и там. Предвиждахме около 5 милиона долара оборот, но убиха съдружника ми, нещата се промениха. И макар че стартирахме добре и така имаше, така да се каже, необятен пазар, нещата се объркаха и там. Така че това са интересни неща, които по-скоро като възможност за това да се усети в каква посока трябва да вървим. И когато вече настъпи
и втория фалит, да го кажем, и втория удар. И така се чудих на къде да поема, какво да правя. Всъщност аз можех и да постоянствам, да продължа с това, перспективата си имаше, но реших, че явно, след като втори път се случва, не трябва да настоявам повече в тая посока и трябва да се откажа. Това, което беше интересно за организаторите, е, че точно тогава направих една връзка с Бил Гейтс, като успях да вържа нещата, които, т.е. търсейки какво ми предстои или какво ще бъде новото начало, първото, което ми доведе така като импулс, беше да направя тая връзка. И всички тогава, които твърдяха, че това е невъзможно да стане, тъй като Бил Гейтс си има защити, че няма как да се стигне до него. Но в крайна сметка успях, сега това е доста интересна история, но няма да ви разказвам, успях да се свържа с... Да, успях да се свържа с Бил Гейтс, така може да се каже по един много интересен начин. Да, връзката беше такава, че Бил Гейтс има една фирма английска, Icos Corporation се нарича. Той работи за създаването на лекарство за рак. И това, с което ги провокирах, беше, че всъщност аз се свързах с всички или почти всички негови директори от Microsoft, които можеха да комуникират така свободно с него. И едно кратко писмо до тях, другото писмо, дългото писмо беше до Бил Гейтс. И в крайна сметка ги заинтригувах явно, защото почти всички писма минаха. Около 50 и няколко писма минаха в един ден. Това се беше спам, но явно бях така впечатлен от това, което съм написал. И препредадоха писмото на Бил Гейтс. Той твърдеше, че хиляди писма са минали. Аз знаех горе-долу точната бройка. Връзката беше такава. Ние сме вървели в... Ако пътя до откриването на лекарство за рак е една отсечка, Бил Гейтс и Icos Corporation са изминали половината, а ние сме изминали втората половина. Тоест, ако обединим усилията си, действително имахме какво да предложим. Бил Гейтс твърдеше, че ако някога бъде открито лекарство за рак, то това ще бъде инхибитор. Но да го откриеш, той е инхибитор, е сега да търсиш игла в копа си едно. А ние работихме точно с инхибитори. Тия мицели са точно такива инхибитори. И ако ние сме работили с 4 щама, основно, да речем от 8, които сме разработвали, то в природата има около 24 000 щама. И в тая връзка пред науката има огромен потенциал. Както и да е, но това са неща, които са интересни, но аз ви казвам, че всяко нещо си има смисъла. И ако през това време си задавах въпросите, защо след като аз съм отделил 15 години от живота си, да речем, да уча в техникум, след това висше образование, имал съм и практика като строителен инженер. Защо в един момент тия 15 години ми се губят? Аз започвам да се занимавам с нещо съвсем различно, с гъби. И дали това е имало някакъв смисъл, някаква полза, това са толкова години? В крайна сметка, след години аз успях да си отговоря на много от въпросите. И един от тия отговори е, че наистина всяко нещо в нашия живот си има смисъл. Всяко нещо си има място и ако ние успеем да схванем сценария, нещата стават много интересни. Животът е много интересен. И ето аз фалирам втори път. Чудя се какво да правя. Виждам, че и с мицелите там Бил Гейтс отговори, че според него това не е толкова важно. В което аз не съм сигурен и смятах, че най-лесното е да му изпратим мостри за да тества, за да разбере дали наистина е важно или не. Но играта е такава и то голямата игра. Не може една фармацевтична индустрия, която има други интереси, да остави дори Бил Гейтс да произведе лекарство за рак. Така че тук има една книга на доктор Гълбов, може да я прочетете, за световната конспирация. Тя е много интересна. В тая връзка има много информация с много данни. Но всичко това, което се случваше в живота, мисля, си имаше някакъв смисъл и малко-малко нещата започнаха да се нареждат.